Адам е бил еб*** на Ева, аборта струва 200 лева. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, имам невероятни новини за вас. Знам колко много обичате раздаванията. А преди 500 000 ще имате възможността да се запишете за едно такова раздаване на Coca-Cola, Marvel и OZON.BG. За да се запишете обаче, трябва да отидете в Instagram профилът ми и да посетите последният пост, за да разберете как да се запишете. А пък това за 500 000 раздаване, което ще направим, ще го разберете съвсем скоро, защото ни остават по-малко от 5000 човека. Така че, ако вие гледате и не сте се абонирали, ще бъда благодарен ако го направите. И разбира се, ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да пръснете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. А сега да видим какво ще открием днес. А вие засичали ли сте се с някоя гадже колко най-дълго време ще се целувате и колко беше? Час и нещо. Защо бе? Бах ти гнусния, вика. Леле. Поеме тука тираджия. Развиди се. Ти си е качил кърка отстрани. Аха. Аз да питам вие тировете, като изпреварате други шофьори на тирове и влизате в бързата лента като оглави, какво да кажа? Това е просто вбесяващо. Особено когато задминаването става по баир и чакаш 3 часа просто за да го задмине. А на всичкото отгоре толкова много камъчета хвърлят, защото доста от тировете нямат предпазители зад гумите. И направо ужас! Аз затова никога не се лепа близо до тир. Ама не искам да обидя някой. Я, ицето! Не. Защо? Само малко май я обиди. Насляпо ще кажа. А, така. Е, това е много гадно. Дойде ли? Да видим. Да. Няма да гледам. Why are you gay? Пов, когато си казал на приятел да слиза след 15 минути и се появи след час. И чух, че войс-оверът е от новите съседи. Да чуем. Мин, приятелю. Приятел, мамицата ти мръсна. Ах, колко обичам да чакам. Всеки път чакам. Много мразя да закъснявам, винаги съм точен. Обаче другия човек, минимум половин час по-късно. Съм на моята, измислих ти стихотворение за Свети Валентин. О, я да чуем! По-добре сами пиян, на Трифон зарезан, отколко с теб и спин на Свети Валентин. Ау, get wrecked! Ето. Ето, 20 лева, разсмяваме. Майка ти е ядосана и трябва да го изиграеш. Ко става? Къде си бе, малумник? А, тук съм у Васко, ко става? Веднага се примере! Ясно ли е, веднага! Добре, мамо, спокойно, няма проблем. А! Брат, майка ти ли говориш? Преди и поздрави! Добре, мамо, имаш много поздрави от Васко. Майната му на Васко, прибирай се веднага. Защо? Ще те пребия от бой. А... И ти имаш поздрави, брат. Да. Имам поздрави, добре. Ще знам. Кво е това? Не се размивай предизвикателство. Да. Изобщо не се размяха. Мале! Твоя човека в ляво хубаво са го оплюли. Стига, бе! Иу! Ужас! Малко им е лигнята, въй пребиха се! Този се само наплю! Сега така мазничко ще ви прекъсна видеото за секунда. Защото искам да благодаря на партньорите за днешното видео, а именно WinBet. Между другото, стара почти година откакто работя с тях. Чак не мога да повярвам. Та ако играете казино и желаете да се възползвате, може да използвате промокодът MIHEX. Като при първоначален депозит, ако сте нов потребител, получавате бонус до 100% или 200 лева или евро. При вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100%. Пак казвам, кодът може да го използвате само ако акаунтът ви е нов или до сега не сте депозирали. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а вие не играйте казино ако сте под 18. А сега изчезвам и ви оставям с видеото. Това може да се види само в България. Това къде е на Боровец ли е? Интересно. Еми трябва да се изсуши, няма как.
Когато видя майка ти, какво е това? Е, не! Стига, бе! Красив, богат, лоялен. Имате право на две от тези неща. Аз съм я да чуем. Красив и богат. Мило да знаеш, аз стоим да опъна съседката малко. Аха! О, извинявай, прощавай, ма пиленце. Вземи 20 кинта да отидеш и се опадиш веждите днес качите. Красив, нали? Богат, лоялен. Какво казва един ютубър на погребение? Не се сещам нещо. За папа. Е, не, брат! Ужас! Започваме анбоксинга, вика. Торнадото. Какво не е наред с този човек? Твърде много марсианци. Да. Аз обяснявайки на тази какви звуци издава колата. Приключи. Да, да. Издаде багажа. Бих избрала мъжът до мен да е красив. Защото женипци правим корекции под път и над път. Тоест, ти ако си хванал една грозновата жена, тя може да стане много красива някой ден. Обаче мъжете не си правят корекции. Съответно, ако си хвана грозен, той цял живот ще си остане грозен. Давай, давай. Ще изчакам да си направиш някоя корекция по лицето. И... Ей, тъй като стане с бухалката после. Ходи се оправи пак. И аз сега към всички момичета, които гледат. Защото според мен това не е правилно мислене. Вие какво мислите по въпроса? Напишете ми долу в коментарите. И първият коментар от мъж. Аз красива жена с корекции не съм виждал. Само аз ли съм? Често казано да. Тя какво си мисли, че изкуственото не си личи ли? Ха-ха. И отдолу мамбата. Ценностната ни система започва все по-бързо да се руши. Съгласен. Когато заспиваш до тромпетист. Ставайте! Айде, войници! Познахте ли песента иначе? Ако да, напишете ми коя е в коментарите. И се чудя дали да ви подскажа коя е, ама твърде лесно е по принцип. Оу, музика от 50 нюанса или 365, не съм сигурен. Не! Не! Защо? Колкото и кринч да е, това е много добро. Беби? Да? Днес е Свети Валентин, какво ще правим? Париж или Мюнхен? Париж! Винаги съм си мечтала за Свети Валентин в Париж. Това ще е пранк. А дага. Любов, готова съм в колко излитаме? Очаквам се голямо в така и за всички вас, които сте пред телевизионните екрани. Беби? Get wrecked! Преди да измиеш чиниите, искам да ви кажа, че откакто тронирам, циците ми изчезнаха. Пипаш кожата? И цицата по същия начин. То няма, то пусто. Но долче густо. Преди да измиеш чиниите, искам... Еми... Случва се то. Ма виж сега, това не е от значение. Така че не бой се. Още повече кеви ме чувството ти за хумор и така като герам не съм единствения. На село прибава за един ден. Как се вземат яйца от кокошки. Нали искаш да... Ау! Нещото, от което ме беше най-страх като малък, да взема яйцата. И петела като ме погледне и направо целия настръхвах. Вечера пържени яйца научи. Ще се ги вземеш сам. Айде стига си ми зяпал комшиите. Ще те обръщая накрая. Айде бе красавици, къде сте бе мо? Георги, идваш ли? Няма да викам... Айде бат Георги! Цяло село. Ей, че стъпа хулайна бе. Ами... Следва продължение. Ама то верно имаше кокошки, аз и мислих, че е фейк. Никога не се доверявай на момиче, което не пърди пред теб. Кой знае още какво тя може да крие? Стига, бе! Кво имаме тука? Тортичка! Прияде ми се! Много си забавен. Сега верно ще я провали без да иска и... Ааа!
Какво ще стане? А, добре! Тя го направи! Айде, да ти е сладко! Уби се цялото настроение. Тя какво се опитва сега да я оправи? Това е тъжно. Как се казваш? Когато директорката те извика и не знаеш как да се оправдаеш. Софи Маринова. Софи Маринова? От Турция. Аха. От Турция съм. Не съм от България. Да, да, вечер е в България. Искаш да влезеш в Music Idol да пееш? Как се казваш ти? Какво беше това накрая, бе? Пича, нещо даде дефект. Преди да продължим напред, искам само да ви покажа едно видео от Фейсбука, че се сетих. А ви гарантирам, че ще се пръснете от смях. Само слушайте! Не знам дали знаеш, навсякъде ми я иска да я пее азбучната песен, където всяко следващо стихче започва с следващата буква от азбуката. Адам е бил е на Ева, а борта струва 200 лева. А, Б. Бананът южно е растение, бърдака нощно заведение. Б, В. Врат се е наш курорт планински, вулва е но на латински. В, Г. Градинско цветенце е здравец, гьок верем значи допедавец. Г, Д. Давид на арфа свирил звучно, да биеш чеки, само е скучно. Д, Е. Сега това е за нас. Езоп написал много басни. Сме най-опасни. Е, жо, жабата да си знае, гьола, жената важи само гола, за... И моята... За жалост не го довърчи, ама... Направо се пръснах, докато го гледам първия път. Ските или сноуборда са по-опасният спорт, ме интересува. Май сноуборда. Пиенето е най-доброто, аз нега. Какво спортуваш? Спиртист съм. Това ме тука, бензиностанция. Да, не са само самахна с тия момичета. Що? Защото не слагам сега газ пред тях, тъпли си. Аха, така. Това S-класа ли не знам. Ама по-важното е, че е на газ. Картицата. Рок по-български. Картицата. Катерицата. Да, да, да. Катерицата, почти. Дафин. Дафин. Това го каза. Папа гол. Аха, папа... Тигър смешни зъби. Тигър зъби. Тигър зъби. Добре. Ноктерзачка. Ноктерзачка. Прахосмокачка. Опланячка. Опел Корса. Оспа Коста. Върболет. Ветрилет. Път. Самолет. Самолет. Прахосмокачка. Опланячка. Натрезачка. Натрезачка. Изтребител. Есбирстер. Моля. Кво беше? Кво беше? Те се объркаха хората. Мотор. Атапори. Опел Корса. Остал. Бъгна. Папагал. Картица. Ама си ги знае по един и същи начин. Папагала си е... Кога каза... Те са го написали. Казал е Папагал. Положението е крак от печка. Когато никой не те е питал. Съм госпожа Мариела Чуховска. Аз съм гражданският съдя. Госпожа Мариела. Тази тренира за актьор ли? Осъждам на смърт. Ау, осъждани. Осъждам на смърт всички в тази държава и съдя Белоделко подписа. И ви осъждам на смърт аз. Аз и мислих, че предните хора, които видях, са прекалили с марсианците, ама тука... Имаме нещо много по-тежко, май. Какво имаме тук? Я да видим. Изневерявал ли е? Не. Е, стига, бе! Стига, бе! Ау... Какво е обяснението? Да чуем. С коя ми изневера? С Крис ли ми изневери? Ай, спре, с Крис ли ми изневери? Да. Да. Виж тук е тезло, бе. Беше ли ти гадно, като ми изневери с Крис? Да. Да чуем. Било му е. Не, не му е било гадно. Това ще помяна. Той е много яко. Измамник. Филтърч. Филтър ли е си? И накрая от ебавка... Не. Премине към нещо друго и... Не ми се гледа. И после жената и така от някакъв name my tap тръгва да се сърди. Я, чеченеца. Здравейте, аз съм чеченеца. Здравей, здравей. Да направя едно изявление. До вечер ще бъда в Оникс. Заповядайте всички фенове. Чакайте да прочетем сценария, че го забравихме. Заповядайте да се забавляваме с чеченската сила и да спечелим различни награди. Ще ви очаквам с нетърпение. Живи и здрави да сме всички. Разбрахме, да. И много по-дали от чеченеца. Коментарите. Коги ми изпитват по история на дъската? Почти без грешка го прочете.
Не ги правя на 60, слагам стати, не слагам стандарти. Ебал съм всички, защото са яки, бедни богати. Това беше някаква песен, ама... Да ви адвокати. Нещо не му се получи. Стандарти. Не ги правя... Абе брат от 5 думи как обърка 10, бе. Още не е късно да го изтриеш. От мен имаш, да. We're going shaking right now. Това беше май точно негова песен. Специален поздрав Шужука. От Румента Лава за целия TikTok. И за обрачи специално от Шужука. От Шужука. Отпусни се, танко. Това така ли трябва да звучи? Еш, това е стара поздрава. Авенджерите търсят нови попълнения. Чеченеца! Да главите ме! Дай ме! Взимаме ли го тоя? Не чуваш! Не! Дори те се отказаха. Не е възпитано да се казва чистачка, казва се хигиенистка. Добре, okay. Значи лявата ми хигиенистка не работи. Ау! Не е възпитано да се казва чистачка. Бая, скъпо ще ти излезе да я накараш да работи, май. Особено на тая марка. Аз посещавайки приятелката ми в работа. Какво си е купил този? Дъвчица ли е това? Какво е? Само малко я подразни. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да искате още TikTok реакции. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и разбира се да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!